Леле, я кажете сега какво правите? Чакай да видим. А? Лелю, я мятай тук на камерата. Ще пратим на Денис... Снимки не прави, снимки. Не снимки, филм. Ще го пратя на Дениза. В Америка. Кажи и нещо сега. Все едно говориш на нея. На кого? На нея? На Дениза, да. Дитки, таман съм при лелете. Искам да се видиме. Тя е да се обърна обратно. Ела. Влагена докара. Да, тъй се обърне. Малко гости да я направи. Елати от тук, че светлината не ви. Таман сега шетаме. Айде. Тя се винаги пита за нея. Да, яеш тук. Не знам. Какви- Не знам къде са Имаме намира троши Диана. от Мексико, нали? Да. Виж Да. колко му е троши. Не знам Диана къде се намира. Да я знам къде се намира, да я се обадим, ама не я знам. Дай номера дай. Не знам. Тя номера на Дитка. Тя не е номер. Аз го имам номери на телефона. Да. Тя ми Диде, го прати. Диде, понеже не сме се чували с тея и не сме се виждали, реших да ти направя един Как филм. ще се зарадвате. Да, и ще го пратя. Там като седне на масата ще такова ще. Тя не е идвала тук. Стаите таман ги снимай. Да, айде ще и снимам стаите. Да. Ето стаите. На бабата стаите. Да. Да, ето всичките цветя. Ама тъй хубаво. Друг път казваш, че Иначе, има чувства. Правя филм да пратя на Дениза. Кажи на Дениза нещо. Какво да я кажеш? Да бъде жива и здрава. Да, Да си отрасте детето. да, И да не забравя баба си. да. И тя не е забрала. Тя беше Деница. Кака дешка внучката бе? Тя на къде се намеря? В Америка. На Румяна с дъщерята. Че как ще го изпратиш? Ще го изпратя. По въздуха. Аз не На нас не си дава дреза. На нас не си дава дреза. Диди, намираме се в момента в Кошов. Кошов, това е национален парк Русенски лом. Той изгледа през прозореца. Разкошно място за офроуд. Тук направиха до Леле един хотел нов. Уж да живни мястото, но какво ще стане, не знам. Сега ще изляза навънка да ти снимам. И Тя спали и на вечер тук. Тя много, ама не се обади. всичко е хубаво, само не можеш да се върнем. Ето та и теб, майка и татко, чичо Петър. Ето е Дида. Тук не виждам кои са. Тия баба ми с сестра ми. И ето е Дида. И всякъде има, виж какви прекрасни цветя. И е двора. И сега ще изляза да ти снимам и отвънка къщата. Те е село Кошов. И тъй нататък.
Дръж го и те. Да. И аз да се снимам, да си сипя една ракия, да ви пожелая на здраве. Просто е те спонтанно. На здраве всички да сте живи и здрави. Айде, чао. Направете ви един подобен филм и искам да мога да им го пусна на тях, като имам възможност. Защото не е хубаво така, минават години и трябва да се виждаме. Било той по такъв начин. Айде, чао. Чао на всички, на малката, много поздрави. На съпруга ти. И ако ми пратиш филм, аз ще ти пратя друг път още. Чао за сега. Ето, виж каква мисъл пише, а? Стъпка по стъпка, метър по метър, поправям да стигна аз върхът. Така, чакай да го спра. Хоп.